Много хубаво е, страхотно. Здравейте, готини хора! Радвам се, че отново сте тук в моя видео. Радвам се и за новите, които са решили да гледат моя видео. Надявам се това да ви хареса и да се абонирате за каналът ми. В предишните ми клипове, които не бяха кулинарни, имаше доста коментари, в които да започна отново да качвам кулинарни видеа, защото явно те повече ви харесват, но аз никога не съм казал, че това ще бъде изцяло кулинарен канал и затова имаше други клипове, които бях създал за вас. И ето днес отново реших да ви направя кулинарно видео, затова бързо по един лайк и да се абонирате за канала, който не го направите си 1000 абоната и се надявам в най-скоро време да ги стигна, затова се нуждая от вашата подкрепа и се надявам да се абонирате за канала и да бъдете доволни от това, което ви показвам. Днес съм избрал да ви направя една рецепта за здравословно тирамису с нестандартни за тирамису съставки. Затова приятно гледане и да се надяваме, че това видео ще ви хареса. Съставките, които ще ни трябват за тирамисуто са оризовки, скир, какао, кафе и протеин. Първото, което направих е да разтворя кафето в една копичка с гореща вода. Ето как изглежда. Това трябваше да е записано на клипа, обаче се оказа, че камерата е спряла да записва и затова сега така ви го показвам, че е разтворено вече. И сега го оставям на страна, за да поистине малко, защото е горещо, а през това време ще смеся протеина с скира. Няма да използвам цялата кофичка скир, а около 300 грама, които ще за мен напълно достатъчно. Така изсипах на око малко скир, надявам се да е около 300 грама. И сега добавям цялата доза протеин. Тези единични дози протеин от Fitspro са доста удобни за такива рецепти, когато не ползваш постоянно протеин, за да купуваш цяла кутия, защото не е никак ефтин, ако трябва да бъдем честни. И ако не използваш постоянно протеин, не ти трябва също. Бъркаме така, докато се разтвори напълно. И сега ще започна да потапям оризовките в кафето и ще ги редя в тази чаша. Надявам се да е достатъчно широка, за да влезат. Те ми се паднаха малко чупливи. Така, потапяме и чакаме известно време да умекна. Даже бих сложил още заедно. Така, оризовките, които потопих, вече са умекнали. И както казах, започвам да ги редя в една чаша. Те стават доста мекички и са чупливи. Така, ред оризовка, ред скир, ред оризовка, ред скир. И така докато стигнем догоре на чашата. Най-отгоре трябва да е скир. И така, приятели, както видяхте, стигнах върха на чашата. Така изглежда нашето тирамису към момента. Ред оризовка, ред скир с протеин. И сега остана последния штрих, който е какаото, най-отгоре връзка, за да изгледа досуш като реално тирамису. За целта обаче какаото трябва да мине през сито, за да няма едри бучки от него. Да е като пудра захар, така да се каже. И така, приятели, както видяхте, сложих
какаото отгоре и това е финалният вариант на нашето тирамису от оризовки и скирс протеин. Това е нещо много добро, много лек десерт и под 150 калории. Така че много добро и за хора, които спадат някакви диети и им се хапва сладичко. Това е доста добро. Сега аз пред вас ще го опитам. Много хубаво е. Страхотно. Усеща се кафето по оризовките, скира с, кажем, аз не ви казах какъв е протеина в началото, с ванилия е този. Като препоръчително е да бъде с ванилия или с неутрален вкус. Много е добро. И така, приятели, това беше всичко за този клип. Надявам се да ви е харесало. Изпълних вашето желание за кулинарно видео. Този път е десерт. Нискокалоричен, здравословен, направо идеален за всякакви хора. Така че харесайте видеото и се абонирайте за канала и ви очаквам следващата събота. Чао!